Здравейте, приятели! Тази вечер съм сама и докато си правя вечерната рутина, сложила съм си маската, се вдъхнових да ви направя един хоум тур. За тези от вас, които ме следят, знаят със сигурност колко много време вече правим апартамента, колко много време мина откакто го взехме на зелено. Споделяла съм доста части от процеса по ремонта и затова реших, че просто ще ви го покажа. И на мен много ми харесва, затова искам да го видите. Ако мога да съм полезна на някого с нещо, супер. Знам, че доста хора в момента са в такъв етап. Сега, понеже е вечер, може би ще бъде доста ефектно, като ви показвам всички лампи. А пък утре ще снимам още на дневна светлина. Все пак да го видите и на дневна светлина. Но сега със сигурност ще бъде ефектно за лампите. Така че сега ще загаса навсякъде и ще минаваме през всяка една стая. Така започваме от коридора. Тук имаме огледало. Отгоре додолу. Плиците се прави. Да, те са много яки. Тука и тука. Не знам дали успява да се види. Да, така ми ще се вижда по-добре. Много яко стана според мен, така като са тапетни врати, облечени отстрани, много ефектно стои. Върза се цвета долу-горе и с ламината, което ми харесва. И тук е големия ни гардероб. Тази част не я гледайте, но ние все още се нанасяме, така че това са някакви багажи. И така, тук си имаме отделение за връхни дрехи, якета, отдолу малка част от обувките, защото имаме отделно гардероб за обувки. Тук си имаме такава връзка. Мога да видя какво има навън. Да, мога да говоря, мога да отключа вратата, много яко. И така. Това е коридора. Продължаваме с... аз му викам спа банята. Така, тук имаме мокро помещение. Тук още е лудница. По принцип, тук ще имаме врата. Плъзгаща врата, която ще закрива пералната, сушилната и този бойлер. Ние по принцип сме на ТЕЦ, но сложихме бойлера за всеки случай, като има профилактика, като, за да не оставаме без топла вода. Тук имаме и свързващ модул, който трябва да сложим между пералната и сушилната. Но... да, още не сме го сложили. Те и така си работят, вече ги тествах. И преминаваме, между тук ми е любимата част, защото тук е любимата ми мивка, която естествено ще ми казаха, че е супер непрактична, защото взема много място, нищо не можеш да сложиш отдолу, нямаш шкафчета, нищо, обаче е топ ефектна, много ме кефи, много е яка. И всъщност тук няма баня, оставихме само тоалетната, защото все пак е важно да има две тоалетни, за мен това беше много важно, но пък изобщо не ми беше важно да имаме две душ кабини. Даже напротив, като видях цените на душ кабините, искам да ви кажа, че сауната, това е инфрачервена сауна, ни излезе с няколко стотин лева, 200, 300, 400 лева по-малко душ кабината. Да, правете си сметка. Сауната е много яка, инфрачервена, тя си е за един човек. По принцип, двама си сядат спокойно, но най-комфортно е да си сам. Много е готина, 65 градуса е максималната температура, но това е абсолютно нормално за инфрачервените сауни, те са с по-ниска температура. Включва се, избираш си температура, време, можеш да си променяш светлините. Има различни цветове. Можеш да светкаш и да спираш тази лампа, така е по-яко без да е пусната. Има USB, радио и Bluetooth. И си пускаш музика и всъщност се чува много яко. И много яко. Наистина, това е просто нещо, което въобще не съжалявам, че сложихме в апартамента. Аз съм уелнес ентусиаст и нямаше как да пропусна тая възможност. Топ покупка. Добре, продължаваме нататък.
Между другото, let's appreciate this. Това са ми новите чехлички от китайския магазин. Най-добрата ми покупка ever. Много са яки. Така, продължаваме нататък. Тук влизаме в кухнята и всекидневната в едно, разбира се, както всяко модерно строителство. Имаме доста лампи, сега започвам да ви ги показвам. Номер 1. Добре. Номер 2. Опа. Номер 3. Номер 4. И номер 5. Но това не е всичко. Скъпи приятели, имаме номер 6. Номер 7. И номер 8. Не искам и да знам колко пари ще плащаме за ток. Просто не желая да знам. Така, това е хола. Затварям вратата, за да ви покажа, защото и тя е много ефектна. И тя е тапетна. И така много яко се слива с интериора. Имаме много готини витрини. Много го исках това релефно флейта стъкло. И определено се получи добре, защото много яко се връзва с ето тези релефни MDF вратички. Както имаме и този детайл ето тук. Също топ. Много яко. Нещо, което много ме кефи, разбира се, е хладилника. Той си има дисплей, смарт е. Има много функции, обаче сега не ми се навлиза в подробности. Аз все още ги разгадавам, но като цяло има камера. Като ходиш в магазина, можеш да си погледнеш камерата, която не е момент. Т.е. тя прави снимки. Примерно можеш да видиш последната снимка, да кажем, е била преди 15 минути, но би трябвало, нали, да е така скоро. Не е лайв, но скоро време трябва да е направена снимката и виждаш какво има в хладилника, което според мен е много полезно, защото ние редовно така единия като е в магазина звъни на другия, има ли това, има ли онова и така нататък. Така че това е едно от яките неща. Друго готино е, че можеш да си вкараш продуктите, които си купил, като мисля, че им правиш снимки, срока на годност се запаметява и то ти дава предложения за какви рецепти можеш да ги използваш тези продукти и примерно ти напомня, че изтичат. Че им изтича срока на годност. Така, друг як фичър е, че имаме вода. За водата имаме филтър, който е сложен там при крана за водата, така че водата е филтрирана и студена. Аз не обичам такава вода, Митко много обича, аз си пия от другата филтрирана от мивката. Но за всеки любител на студената вода, особено лятото, това е чудесно. Имаме си лед, нормален, и натрошен лед за коктейли, топа! Сега, друго нещо, което много ме кефи, е, че сам се отваря. И той сам си прави леда, тук постоянно има лед. Постоянно има лед, ако водата е пусната, разбира се. Това цялото е камерното отделение. Топ. И това цялото е хладилното отделение. Тук са ми пачовете за очи, естествено. И така. Много добра покупка. Продължаваме тук с нещо, което баща ми не можа да преживее. Цвета на новата ми класическа еспресо машина. Много е яка, много ме кефи. Гаджия класик, просто прави феноменално кафе, особено ако си го купите от пункт и ви го смелят. Взела съм мега яко кафе, много вкусно, много яко. Естествено си домъкнахме и неспресото, just in case, ако много бързаш или пък ако някой много държи на такова, те са ароматизирани, имаме лешник, ванилия и така нататък. Така че все пак да си го имаме като опция. Най-вероятно това място тук ще бъде освободено за грайндера за кафе, заедно с такава везничка. Ще си вземем, така че тук ще си е кофе кът. Сега това не го гледайте, защото то само временно е тук да съхнат някакви работи, защото мялната ни не е свързана. Като я свържат, това нещо ще изчезне и няма да мия повече на ръка.
Това е най-любимото ми нещо в апартамента. Именно мивката, която е мултифункционална, много яка. Тук това е сапун и сега имаме такава струя. Такава. Това се променя така, вади се и дори има и такава функция. Имаме тук такава струя. И тук имаме филтрираната вода, отдолу е филтъра и от тук се пуска само питейна готова вода за пиене. И най-якото, сега ще ви покажа. Като по баровете. Много яко. Така, имаме котлони, които са индукционни. За първи път ще ползвам такива котлони. Още дори не съм ги тествала, ама много се вълнувам. Тук отгоре е абсорбатора. Ето го и него. За него още нямам никакви впечатления, не съм готвила. Любимите ми новите ножове на смек. Освен, че съм много естетик. Освен, че съм много естетик, между другото, са супер остри. Вече се порязах няколко пъти. Сега тъпото на тия ножове е, че ето тук нямат предпазител. Тук не са затъпени. Реално аз така си изтървах ножа в ръката, така падна надолу и се порязах. Смек, ако гледате това, моля ви, поправете го. Но иначе, overall, look at them. Много са яки. Продължаваме с камъка. Най-любимото ми нещо. Аз може би казвам така за всичко, обаче камъка наистина е едно от най-добрите ни инвестиции и вече сме все по-сигурни за това. Това е дектон. Спада към техническите камъни, нали, то от тънките камъни, не като естествените дебел. Но разликата е, че всъщност се оказа, че техническите камъни, аз мисля, че те са супер устойчиви, само че не е точно така. Те, например, не са устойчиви на температура, защото в тях има смоли. И ако махнете, примерно, горещ уред от котлона и го оставите на плота, има възможността да се разтопи, отсвети и да се стопят тези смоли. Което мене веднага ме отказа, защото аз бях с термоплот до сега. Беше си окей. Наистина беше изключително издържлив. Аз просто махах всяка тенджера, тиган и я поставях на плота. Не съм се занимавала да си купувам такива, знаете, предпазители, нали, подложки. Не, просто аз и като готвя, бързам винаги. Обичам да нямам такива, как да кажа, ограничения и да мога просто да си разнасям всичко из кухнята. Така че върху този плот дектона е технически камък, но чрез по-различна технология е много по-устойчив. Издържа до 500 и колко градуса по Целзий, което е супер. Всичко може да режеш отгоре. Не, че би го направила, но все пак, все пак е много красив. Ние, защото и тук нагоре обличахме комина и ми много е як. Сега просто жесток е. Продължаваме към трапезарията, масата. Масата е много голяма. Ще видим дали ще останем с нея. Искахме да имаме достатъчно място да си каним гостите, обаче може би идва една идея малко по-голяма. Тя се води за 6 човека, ама аз като гледам спокойно 7-8 също мога да седна, защото като седнем 6 човека и пак едва стигаш някакви неща от средата на масата, което мен не ме кефи особено. Иначе е много красиво от Cave Home. Cave Home е новия ми любим магазин. Имаме и много яки столчета. Те също са от Cave Home. Между другото, брутални са, много са удобни. Освен, че са естетик и са наистина удобни. Мекички. Хубавото е, че няма такива подлакетници дълги, които да пречат, а реално пак имат. Нали, защото като седнеш и така си слагаш ръцете, не знам дали се вижда добре, ама е доста удобно. И много лесно се пъхат под масата и реално не си пречат един на друг, не се удрят, защото тези подлакетници не са много големи. И имаме диван, пак от Cave Home.
Много е удобен. Това е лежанка към него. Тя се дърпа. Той е за 4 човека. Така че реално има доста място. И ако сме повече хора, може да я дръпнем и там също да седне някой. Масичката и тя е от Cave Home. Много газарска, прилича на дупе. Много ме кефи. И така. Лампите също са много яки. Папатаците също, защото още не са ни монтирали комарниците. Така че още известно време ще си живеем с тях. Изсмуквам ги по принцип с Dyson, ама той явно се е скрил. Това е TV секцията и тя е много готина. Тук с пуш механизъм, имаме си големи шкафчета. И телевизорчето. И тук отдолу са чекмеджета. Се издърпват много удобно, доста са дълбоки и са 4 на брой. Мисля, че достатъчно неща можем да съберем в тях. Абе, изобщо има си къде да си подреждаме нещата. Ще се опитам наистина максимално изчистен да го запазим дома. Не искам да сме отрупани с всякакви бокуци, които сме събирали през годините. Аз имам доста такива. Смятам да изхвърля половината от тях и просто да започна на чисто. И да не складирам повече такива простоти. Сега продължаваме нататък към... Сега, много за кратко, само ви показвам средната стая, защото тя е празна. Това е бъдещ офис. Фитнес. В бъдеще детска стая. Въобще още не е ясна концепцията. Със сигурност е ясно, че ще си сложа бюрото тук и ще работя, за да не съм в хола постоянно. А и за да мога така, нали, защото като работя в хола, все едно съм си в хола, все едно си почивам. Някакси не е много мотивиращо и така не ми действа добре продуктивно. Така че ще си го направя тук за начало като офис, за да се чувствам така, да си вляза в работния вайб, да си седна и да знам, че ще свърша малко работа. Иначе за сега, разбира се, е склад. И така. И отиваме към нашата стая вече. Така. Имаме пак доста видове осветление. Тези са ми едни от любимите аплици. Тук имаме още. Хоп. Да, ето това тук е шкафа ни за обувки. Шкайте, що е в спалнята. Ами то всъщност това беше коридор и ние го вкарахме в спалнята. Така че е абсолютно legit си, според мен, тук обувките. И направихме го с такива разделения, специално за да можем да наредим повече обувки. Така че супер е според мен. Отгоре има още шкафчета с пуш механизъм за друг тип, за други неща за съхранение. И продължаваме вече към спалнята и домбата, който отдавна си е легнал да спим. Пича въобще не му пука. Тук имаме тази лампа, тези лампи, аплиците и продължаваме. Тук е тоалетката. Много яко. Сега имаме LED лента додолу и имаме още от тези яки аплици. Осветление да искаш. Днесна нямам идея колко ще плащаме за тук. Ще ви апдейтна. Интересно ми е и на мен. Тук имаме и още осветление. Тук тези, които можем да ги местим както искаме. Мен така сякаш доста ме кефят. Имаме и такова осветление за четене на книга, което от тук си се светва. Можеш да си го нагласяш. Много яко, защото на мен наистина много ми харесва да си чета книга в леглото и да си заспивам там, но в стария ни апартамент нямахме никакво друго осветление, освен луничките горе, които, нали, не е удобно, те и много светят. Пък на мен ми е любимо да заспивам на книга, доста ме унася, супер е. Така че си сбъднах и тази мечта. Така. Леглото големичко е, супер е, повдига се, има повдигащ механизъм и отдолу си има достатъчно място за съхранение. Тези лампи, тук тези аплици
също се светкат. Много яки. И най-якото е, че като си легнеш и от тук може да си загасиш лампата. Топ, като на хотел. И разбира се, любимата ми част, именно гардеробната. Сега тя не е в добър вид, защото пак казвам, не сме се нанесли още на 100%, само мъкнем на час по лъжичка някакви дрехи и неща. Но в общи линии има доста място за съхранение. Това е много яко. Това специално го поисках за бижута. Мекичко такова. Така че манифестирам да имам много злато, което да подреждам тук. Пожелайте ми го. Пожелавам ви го и на вас. Имаме тук такива механизми за панталони. Много яко. В Pinterest го видях, разбира се. Вече си подредих едни дънки. Тапетите са много яки. Има ги и на тавана. И разбира се, още огледала. LED ленти навсякъде. LED ленти навътре в гардеробната част, за да може... Тук има такива места, които навътре се влиза и реално като натикаш нещо там, ако няма осветление, просто можеш да забравиш за него. Така че това е много готино. Така. Въобще, според мен ще се съберем. Нали, не съм сигурна за Митко, но все някъде ще му намерим място. Това още не е разопаковано. Ще му дойде на него деня. Така. Това ми е тук креслото за тоалетката. То се върти. Добре. И продължаваме всъщност да завършим тура с банята. Вече истинската баня, където също имаме няколко вида осветление. Нали, на първо място свети огледалото. Имаме лунички, които са златни, много яки. Имаме ето тези ленти тук и в нишите. Имаме и ето тази лампа. Много ме кефи. Много яка. И така, тук имаме 3 вида плочки. Дървесните са много яки. Всичко е златно. Естествено, чай шукария. И копчето. Това копче, хора, така едва го преживях, цената му. Обаче се заслужаваше. Всеки един лев се заслужава, просто като го видиш колко е яко. И като си представиш как тук щеш да бъде едно обикновено пластмасово бяло копче. И ми са не че нещо... Ама да. Интимно душче, така. Тия плочки са много яки. Огледалцето има функция нагряване. Мивката много готина. Тук пак това е технически камък от тези, които не са чак толкова устойчиви на температура, но те са устойчиви на всичко останало, на вода, на удари, много са подходящи за баня. Тук имаме чекмедже и шкафчета. И ваната. Ваната е с функция джакузи. Има LED терапия с светлинна терапия и има също така опцията. Това е много яко за всички хора, които нямат, които не са на ТЕЦ, например, а пък искат вана. Има функцията нагряване на водата до 42-45 градуса, което е доста топло и я поддържа на тази температура. Така че нали, дори да я напълните и примерно да стоите 1 час в нея, водата няма да изцине. Даже си е много топло. Мен ако питате, но това е много яка функция. Не се регулира обаче температурата. В смисъл има само опция нагряване и то нагрява там до максимума и я поддържа така и може просто да изключите. Но не може да кажете колко градуса. Нали? Сигурно има и такива, но тази не е. Но пък иначе прави много яки масажи. Въобще джузите са доста и може да усилвате силата, да я намаляте, може да я контролирате, така че е супер.
И този вентилатор е смарт. Такъв, който няма копче за него. Той се включва, той е тих. Също така, пак се чува, нали, естествено, ама не гърми така, като старите вентилатори. И се включва, засилва се, когато има нужда, когато има пара. И така. Та в общи линии, приятели, това беше Home House тура на вечерна светлина. Да видите така хубаво всички лампи. А пък утре ще ви снимам малко и на дневна светлина, както и дворчето, защото сме на партерен етаж и имаме дворче, което тепърва ще обзавеждаме, тепърва ще го направим така както искаме. Може и да не стане това лято, защото пак казвам, тежък фалит сме, но ако не стане това лято, ще го довършим другото лято. Важното беше да се нанесем и да сме тук. Така че, лека нощ от мен за сега. Добро утро, хора. Искам да чуете само от какво се събудих. Но това е положението. Ние се нанесохме сравнително късно, но се оказва, че не сме последни и не са се нанесли още всички и не всички са приключили с ремонтите. И ремонта в момента е точно на апартамента над нас, но това е положението. Поне сме си тук. Доми! Добро утро, мамо! Време е за дворчето през деня. Айде, Доми, на разходка! Хайде! В момента е много шумно, но обикновено няма да е така. 50 квадрата е само заградената част с тези хращета е наша. Като сега вероятно ще ги сменяме с високи, за да може да си имаме все пак уединението. Доми не може да свикне, че трябва да се разхожда тук и иска да излизаме. А мен ме мързи. Мисля, че някой не се е харесал плочките. Това звучи като къртене на чупене на плочки. Не ми звучи като ремонт, като поставяне на нещо ново. И е време за кафенце. Машината отгоре се нагрява, за да нагрее чашките за кафе, за да може, разбира се, като започне да капе кафето вътре, чашката да е леко топла и това подпомага каймака да се запази и да не се развали, да не слегне веднага. Абе, топ газария, въобще. Докато си чакам машината да загреем, си топля козето кисело мляко в гореща вода, за да не го ям студено от хладилника. Днеска не съм особено гладна. Някой път се събуждам много гладна, друг път не. Затова просто ще си взема едно бананче, малко кисело мляко и кафенце. Ремонта на апартамента отне около 8 месеца общо. Започнахме някъде септември месец и
май месец края приключихме. Така че долу-горе 8-9 месеца. Апартаментът, разбира се, не съм си го направила сама. Апартаментът е проектиран и целият проект всъщност е направен до ключ от концепта. Те са страхотни, Ева и Светлю, освен че са ми вече и много близки приятели. Си пожелавам с тях да направим още много проекти, но мога да ги препоръчам на 100%. Ева е интериорен дизайнер, тя прави всъщност самия дизайн, а пък мъжа и Светлю е инженер и той прави изпълнението. В общи линии, благодарение на тях, на мен ми се спестиха много нерви, защото те се занимаваха с майсторите, те се занимаваха с приемане, организиране на доставки, монтажи и така нататък. Също така и те ми помагаха в избора на техни надежни партньори за изпълнението на различни неща, както за услуги, ВК, така и за мебели. Мебелите са по поръчка, правени са от фирма Арис. Те са сливенска фирма, от която също сме много доволни. Мебелите са направени много хубаво. Заболява ръката вече да снимам. Трябва да си взема стойката. В общи линии всичко ми е в стария апартамент още. Но и това ще стане. Да. Тук appreciation moment за Ева, Светлю, концепта като цяло, Арис и всички останали хора, които те намесиха в процеса. Много сме доволни. И препоръчвам със сигурност, ако нямате опит с ремонтите, да използвате услугите на такива хора, които са професионалисти в това отношение, защото нервите, които може да си образувате в правенето на къща, апартамент, са наистина огромни. Стреса, през който може да минете за това време, сега си давам сметка, аз пак съм се стресирала за някакви неща, нали, защото трябваше да взимам решения, нали, решенията струваха пари и в общение го правиш един път и се иска, нали, така да вземеш най-доброто решение, за да не се налага скоро да го преправяш. Дори с тяхна помощ аз пак бях стресирана и така много неща съм ги мислила. Не мога да си представя, ако трябваше аз да се занимавам с цялата тая галимация. Нали, не казвам, че не става, разбира се, всеки може да го направи, просто на цената на какво. Така че, да, това е моят опит. Това е първи апартамент, който правим. За първи път се сблъсквам с тези неща. Много от нещата въобще за първи път дори им научих името. Но that's life. И до скоро!